Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CCTV X Factor полуфинали. Как се казвате, момичета? Антуанета. Палмира. Какво носиш тука? Плакат, Ангел Мойсей, дайте момчета, най-яките сте. А, добре, ти си всичко за тях, сигурно. Да. Какво ще им пожелаваш? Яките. И заслужават да стигнат до финала. Добре, момичета, кога ще поздравите с техните изпълнения тази вечер? Ще поздравя най-добрата си приятелка Севда, която има рожден ден, и всички останали, които са им фенове. Какво ще пожелаваш на Севда? Да жива и здрава, много щастлива и да има всичко, което поискам. Ти? Ами, да си запази хубавата усмивка и да има много приятели. Hotspot.